tá, tu tá até só. Nós estamos, Se mais é muito já. Da normal. Тук слизаме и поемаме към Свети Георги. Ти ще нагласяш ли нещо? А, добре, айде. Много яка, да. Аз винаги съм е харесал. Да. Идеална, да, и за начинаещи става, да. Голям кеф.
Наляво, пеша, наляво. Те надясно. Да. Казвам за всеки случай. Интересно приключение. Да. Олска мост направили. Точно, да. Ами то никой не я поддържа, то... Тъй. А, хубаво. Ами ние сега се разделяме и там, не? Се превирам, че сме на гости. А, това е супер. Неделя вечер. Трябва да ги видиш, няма вечер. Стане там долу да видиш къде ще го направя. Ей там. Да. Ей там да стане, ако искаш. Нормално малко да падне напред.
гледай ми тялото как се държи. А, добре е пак. Не е зле. Е, това е. Да, много добре. Хареса ми. А, те. Пак е добре, бе. Е, то не е задължително всеки път на задна гума да се преминаваш. Всичко хубаво, Петя.